Добър вечер! Това е прогнозата за времето на ТВ7. Утре у нас от север ще нахлува по-студен въздух. Сутринта температурите ще са от минус 5 до 0 градуса. Преди обед над страната ще има значителна облачност с слаби валежи от сняг. След обяд ще превалява главно в южните райони. Към края на деня от север на юг облачността ще се разкъсва, ще духат слаби до умерени ветрове от север-северо-исток, по-силни в източна България. Максималните температури утре ще са основно от минус 2 до плюс 5 градуса. Над планините ще е облачно, ще превалява слаб сняг, като повече валежи ще има в Рила и Пирин до 10-15 см нова снежна покривка. Късно след обед валежите ще спират и облачността ще се разкъсва. Вятърът по високите части ще е от север умерен, с тенденция да се усили до силен. Температурата на височина 2500 метра през деня ще е около минус 11 градуса, а на 1500 метра около минус 6 градуса. В Европа обширна област на високо налягане над Западна Европа е причина студени въздушни маси да се спускат от север към Балканите. По-съществени снеговалежи очакваме в Чехия, страните около Алпите и в източна Украина. На Балканите ще превалява слаб сняг. Слънчево с максимални температури между 8 и 14 градуса ще е в Испания и Португалия. В централните и в северните територии дневните температури ще достигат минус 1 плюс 6 градуса. У нас във вторник облачността ще е разкъсана и променлива, намаляваща над Западна България, често до слънчево. Над източна ще е ветровито, с повече облаци и слаби превалявания от сняг. В сряда, четвъртък и в петък ще е предимно слънчево, но студено. Минималните температури на места в Дунавската равнина и по високите западни полета ще достигат минус 11, минус 15 градуса. В събота обаче ще се затопли. Такова време ни очаква. Аз ви желая хубава вечер. А вие останете с ТВ7.